в гейма. Колев. И отново Бейк Мохамад Реза по блокадата. Резултатно нападение за иранския посрещач. Отново. Ето го и първият ас за Бейк Мохамад Реза. Спортно майсторство. Плодовете от рода на Северин Димитров и от всичко това в школата на Славия се берат в момент 2-2 точките в третия гейм. Бейк Мохамад Реза. Ас за иранският посрещач. Много добре насочи той сервиса с сила в зона 1. Падна настроението в белия лагер, но там адмирации за младите волейболисти на Славия. Втори ас на Бейк Мохамад Реза да се продължава следват на червените. Трети ас при този престой на Бейк. Точка, виждате характерната емоция за Бейк Мохамад Реза. И отново Бейк Мохамад Реза MVP на двубоя. Наистина много силни изяви на волейболисти с номер 8 иранският посрещач. ЦСКА почива в следващия кръг под номер 6.